vreau, hai că te ridici să gânde. Haide! Doamne, se geacă? Păi nu e mai ocă. Camionul oș, cât de minar. Ce cam pozi. Виждам. Минут предаем. Но мне тут так запарил. Держись ли? Кто вы, Лиань? Еее, браво. Страшность? Да. Чакай, дръж малко, дръж. Чакай малко. Не мога, тя се фурля веднага. Чупри. Мисля, че заснехме историческия момент. Айде да пускаме топката отгоре. Ани, я се обърни малко. Обърни се тук за камерата. Ехо! Помахай на тати. Кажи здрасти на тати. Обърни си му, кажи здрасти. Къде е тати? Кажи здрасти. Пиленце държи там. Кажи здрасти. Здрасти. Ани.